Здравейте, България! Чапел Ален. Скъпи приятели, имам добра новина. Днес искам да научим за Бога, Исус Христос и Светия Дух чрез Евангелието на Йоан. Говоря за Йоановото Евангелие. От глава 1, също така и подробно. Ще ви прочета и ще обясня по прост и ясен начин. Глава 1 от Йоан. В началото беше Словото. Това Слово беше с Бога. Това Слово е самия Бог. Да, в началото. Словото беше там. Да, и Словото беше, с него беше Бог. Тук казваме, че беше с нас. Човек и човекът един на друг, лицата в лицето. В такова състояние, тук казва, че е бил с нас. И това Слово беше лице в лице с Бога. И това Слово казва, че е самия Бог. Вие сте малко объркани, нали? Словото беше лице в лице с Бога. И това Слово казва, че е Бог. Тук в християнството се говори за Троицата. Тази идея излиза наяве. Може да е малко трудно за вас. Ние вярваме в Бога, Исус и Светия Дух. Светия Дух е Духът на Исус Христос. Бог, Исус и Светия Дух са отделни, но все пак са един. Може да е малко трудно за вас. Аз също съм роден християнин, но разбирането на това отнема време. Но Библията, ако я четем дълго и дълбоко, Светия Дух ще ни помогне да разберем. Освен това, Светия Дух е авторът на тази Библия. Така че, когато четем Библията, първо се молим на Бога. Свети Дух. Когато чета това слово, моля те, помогни ми да разбера. Така че, така се молим. Ще прочета втори куплет. Той беше с Бога в началото. Всичко е създадено чрез Него. Нищо не е създадено без Него. Виждате ли? Земята, звездите, слънцето, луната, всички планини и морета, животни, всички тези неща са създадени от Бога чрез Словото. Тук пише, че всичко е създадено чрез Него. Всичко това е създадено чрез Исус Христос, който е Словото. Създадено е, тук пише, че всичко е създадено. И без Него нищо не е съществувало. Тук пише, че без Него нищо не е съществувало. По-подробно ще обясня за Него. Стих 4. В Него имаше живот и този живот беше светлината на хората. Какво имаше в Исус? Словото е Исус. И в Исус имаше живот. Това е което казва. Приятели, сега изглежда, че сме живи. Всички ние сме на път към смъртта. Не можем да живеем вечно. Има ли някой, който да живее вечно? Няма никой. Някой ще умре. Всички ще умрем. Затова за нас има край на живота. Следователно, този живот не е нещо, което мога да притежавам завинаги, но ние, които вярваме, в нас живее вечен живот. Знаете ли защо? Защото Исус Христос живее в мен. Да вярваш в Исус е да отвориш сърцето си широко, да се покаяш за греховете си,
и да поискаш прошка. Също така до сега съм живял живота си както искам. Но сега Исус идва в живота ми и иска да бъде мой Господ. Това е истинското спасение. Така че вярващият в Исус е спасен. Затова, понеже е спасен, Исус идва в него, така той ще има вечен живот. Знаете ли защо? Както е казано тук, в него има живот, както се казва. В Исус има вечен живот. Така че, ако Исус е в мен, тогава неговият вечен живот става част от мен. Алелуя! Този живот е светлината за хората. Това е светлината. Ние бяхме тези, които живееха в мрак. На греха и смъртта. В плен. Бяхме роби. Когато не познавахме Бога, може би бяхме в плен. Може би бяхме роби на греха. И животът ни беше ужасен, защото щяхме да отидем в ада. В такъв мрак Исус Христос, който е светлината, дойде при нас. Това е нещо, за което сме много благодарни. Той е не само нашата светлина, но и нашия живот. Затова Той е много радостен, че ни дава вечен живот. Защото Исус ни обича толкова много, че иска да живее с нас завинаги. Затова, когато четем Евангелието на Йоан, в края ще видим, че Исус взе кръста за нашите грехове и след 3 дни възкръсна. След възкресението, Той се яви на много хора в продължение на 40 дни и се възнесе на небето. Той се възнесе и след това каза на учениците, че отива да приготви място за вас. Той каза, че отива да приготви място за вас. Защо отиде да приготви място? За да живее с нас завинаги там, Той отива да се подготви. Алелуя! И Исус със сигурност ще се върне. Денят, в който Исус Христос ще се завърне, приближава с всеки изминал ден. Подгответе се. Той ни е казал да бъдем будни. Затова ние, вярващите, трябва да сме готови до идването на Исус. Ние трябва да бъдем будни, да се молим и да обичаме Исус. Ние сме призовани да обичаме ближните и да споделяме с тези, които не знаят за Исус. Предавайте Исус. Нашата цел е да видим поне един човек, който наистина вярва в Исус и получава спасение, защото това е искреното желание на нашия Исус. Той ни е заповядал, Исус, при възнесението. Той заяви. Исус ми говори и казва: всичката власт на небето и земята е дадена на мен. И така, отидете и направете ученици от всички народи, кръщавайте ги в името на Отца, Сина и Светия Дух. Научете ги да спазват всичко, което ви заповядах. Ето, аз съм с вас през всичките дни до края на света. В края на света Исус ще дойде. До тогава, макар че сега не можем да го видим, Господ е жив и е тук с нас. И всичката власт на небето и земята принадлежи на нашия Исус. Затова ние станахме победители в този свят чрез вярата в Исус. Победата на Исус е и наша победа. Затова ние сме призвани да разпространяваме това ценно Евангелие до краищата на земята без страх. Имаме мисия. Надявам се това ценно и благословено послание да достигне до нашите братя и сестри в България. Надявам се Исусовото желание да достигне до вас, за да чуете това послание. Всъщност не съм пастор,
Не съм проповедник. Просто съм обикновен вярващ. Но за българите обясняването и предаването на тези думи е натоварващо. Но Бог е. До края на света наистина не чуват името на Господа. Той иска любовта и благовестието на Исус да достигнат и до тези, които никой не познава. Затова, макар и недостатъчен, срамувам се. Ако мога да предам сърцето на Исус и те да разберат, Господ ще се зарадва. Затова правя това видео и ще се моля повече за вас. Тези думи може да са нови, може да са много различни, но не е просто знание. Само Святия Дух. Ако Святия Дух е с нас, тогава можем. Святия Дух ще ви покаже. Той ще дойде при вас. Работата на Святия Дух е да свидетелства за Исус. Ако имате неразбираеми неща, молете се на Исус. Духът. Помогни ми да познавам Исус повече. Искам да науча повече за Исус. Опитайте да се молите така. Тогава със сигурност Той ще ви каже. Господ ще бъде много радостен. Нали ви казах преди? Исус, светлината дойде, но ние, живеещи в Darkness, не осъзнавахме, че светлината е тук. Той не е светлината, а е дошъл да свидетелства за нея. Тук свършва. Това е за Йоан Кръстител. Йоан Кръстител беше този, който подготвяше идването на Исус. Затова Йоан Кръстител извика в пустинята да се покая, като подготвящ за идването на Господа. Той свидетелства за светлината. Той е наречен свидетел на светлината. На тези, които вярват в Неговото име, Той дава правото да станат Божии деца. Амин. Тук идва свидетелството за Исус. Истинската светлина, Исус дойде в света и стана светлина. Но светът не го познаваше, нямаше интерес. Той е господарят на всичко и създателят на всичко. Царят на царете, Исус Христос, дойде в този свят, но нямаше никой, който да го разпознае. Когато дойде в собствената си земя, неговият народ не го прие. Когато Исус дойде, много не го приеха, но само малцина го приеха. Но тези, които го приеха, на тези, които вярват в Неговото име, Той даде правото да станат Божии деца. Тук е много важно послание. Когато повярваме в Исус, ставаме Божии деца. Това не е просто хубаво значение, а наистина ставаме деца, като синове и дъщери. Като синове и дъщери на Бога, ние живеем с правото и благодата. Това е пълна промяна на нашата идентичност. Какви сме, за да заслужаваме такава благодат? Нямаме, но Бог е благодат, която ни е дарена. Това е дар, който Бог ни дава, независимо от обстоятелствата.
Той ни дава спасение като подарък. На кого? На тези, които вярват в Неговото име и се покайват, и вече не съм собственик на себе си, но признавам Исус Христос за мой Господ, Той идва в живота ми и става цар, и ни дава живота в Него. Така че можем да живеем във вечен живот, вечно в Божието царство, като синове и дъщери, наслаждавайки се на това право. Днес споделихме от Евангелието на Йоан, глава 1, стих 1 до стих 12. Сега ще се помоля и ще приключа с това. Господи, благодаря Ти. Моля Те, нека светлината Ти да освети сърцата на нашите вярващи. Моля Те, дай ни вечен живот. Моля Те, Святия Дух да ни помогне да разберем, когато четем Словото и да ни открие Исус Христос. Господи, нека всяка тъма в нас да изчезне. Нека тъмнината да се отдалечи и да сме пълни с Христовата светлина. Нека ни водиш към живот, изпълнен с Твоята слава. С благодарност се моля в името на Исус. Амин. Благодаря.